Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите маймунски хляб по специален начин. Всичко, което ви трябва за рецептата е 80 г разтопено масло, 450 г брашно, 240 мл топло мляко, 1 чайна ложичка сол, 20 г мая, 80 г кафява захар и 2 броя яйца. Първоначално смесете маята с малко кафява захар и ги смесете заедно, докато не се получи течна консистенция. Към тях добавете около 80 мл от топлото мляко и разбъркайте добре. Оставете на топло място за няколко минутки, докато маята не се активира. Добавете цялата сол и останалата кафява захар към брашното и смесете добре. Чупете двете яйца и ги прибавете към брашното. После към тях добавете разтопеното масло, останалото топло мляко и активираната мая. Започнете да разбърквате добре с помощта на вилица, докато не започне да се стяга тестото. Може би ще ви е нужда да добавите още малко брашно, прибавете съвсем мъничко, че тестото ви да се стегне и да се сформира. После започнете да го месите с ръка за няколко минутки и в намазнена с малко мазнина купчика го оставете да втаса, докато не си оголеми размера, за около 30 до 45 минути. За да овкусим тестото, в отделна купа смесете 1 ложичка индийско орехче, 1 ложичка джинджифил, 3 ложички канела и 30 г кафява захар. След като тестото ви втаса и си отвори размера, го прехвърлете на работната ви повърхност и го поръсете с малко брашно и го разточете. После следвайте начина в клипчето за прегъване на тестото. Трябва да го прегънете като книга, дясната страна към средата, после лявата страна към средата, после техният горен и долен край към средата и го преобърнете наобратно. После повторете тази стъпка още 2 пъти и на последния път го оставете разгънато, без да правите последните 2 етапа от сгъването. Нарежете тестото на равни части и от тези равни части направете малки топченца. Разточете малките топченца и обилно ги покрийте с подправките, които смесихме преди малко и ги навийте, както е показано в клипчето, и ги поставете във формата за кекс. Сега е перфектният момент да загреете фурната си на 180 градуса Целзий. Когато навиете всичките ролца, сложете кекса да се пече за около 30 до 35 минути и докато се пече може да смесите 130 г пудра захар с 30 мл мляко и 5 мл ванилия и когато извадите кекса да го полеете обилно с сместа, която направихте. Надявам се да ви е харесала рецепта, да я пробвате и да оставите коментар как ви се е получила. Не забравяйте да оставяте харесване на клипчето и да се абонирате за бъдещи видеа. Чао!